Много ли обичаш България, бе? Много обичате България, нали? Защото сте гладни, мизерници, смотане такива противни. Защото сте гладни мишки. Гладни сте като църковни мишки, разбрахте ли? Нищожества, бокуци такива, смешни помяри. Защото сте гладни, затова ли обичаш България? Защото една сутинка не може да скараш в България. Затова ли харесвате България, помяри смотани? А? Затова ли харесвате България? Хората хубаво се махат в друга държава, бегат от беги, отиват в друга държава да бачкат и да валят евро. Не са малуми тук да стоят в България да мизерстват без пари. Президента и Бойко Борисов се взимат пръчките и се тъпчат газа с пари, с ядни и спиене. И така нататък ще се живеят живота, на вас се дават някакви трохички там мизерни. Даже нямате и трохички, вие сте мизерни, стоите гладни. Затова ли обичаш България, брат? Защото стоиш гладен и мизерстваш, пълна мизерия в България. Е, затова обичаш България. Брат, сега ще кажа едно. Мина времето, когато Тодор Живков беше президент и който видеше из пътя без работа, безработен, го взимаше и го назначаваше на работа и хората се бачкаха и се скараха пари и имаха пари по това време. Разбрали? Мина времето, Тодор Живков е починал, умрял е. Няма вече да идете. Няма да идете. Сега стоите гладни в България. Мина времето, когато вътъпчеше Тодор Живков да идете и ви намираше работа и така. Види някой без работа из пътя, го фаща. Слава го на работа, назначава го, дават му пари, взима се заплата и така нататък. И тогава не е било такава мизерия, както е сега в момента, разбрахте ли? Защото тогава всичко е било толкова ефтино, колкото си нямате най-малка на представа си нямате. Всичко колко е било ефтино в момента тук, България хем е мизерия, хем е скъпо и направо не се съживее изобщо, затова ви харесва България. Що стоите гладни да мизерувате България, стоите такива букуци като тебе, които се обичат мръсната България. Казах, Тодор Живков умря. Който храниш. Няма вече кой да охрани. На, един курс за България. И за тебе.